Добро утро, казвам сега на Румен Чолаков, водач на коалиция на Път на младите, който е при нас и също се състезава за вашия вод. Здравейте. Здравейте. Здравейте, добро утро. Питах се, гледах начина, по който върви дебата и кампанията до тук. И не е тайна между основните политически сили, двете големи. Единият е експертен, европейски разговор, другият, който се преплита вътрешно политически и актуален. Според вас, кой е по-важния? Разбира се, че европейски експертни. Вътрешно политически разговор е преходен. Европейският проект е най-успешният проект на мира в историята на човечеството. Последните 70 години той постига свобода, демокрация и мир в Западна Европа, което в исторически мащаб е нечувано. А злободневните тематики, дори да не говорим, нали, в отделните страни членки, но дори в по-голям мащаб, мигрантската криза, изолацията на Съединените щати в този момент или всеки един конфликт, който изниква, те са значими, но те са преходни. Но злободневните дебати не изстрелват ли навърха за сега в собствените си държави? Ще видим как ще изглежда Европарламента. Политици като Люпен, като Саловини, като Орбан, точно тези уж преходни въпроси, които създават и евроскептицизъм и съмнение, че досегашния модел е добрия модел, успешния модел, харесвания модел. Категорично за това ние направихме Път на младите, защото ние искаме да направим контрапункт именно на такива политици. Съгласете се, дори в България, аз защитавам тезата, че е време да сложим край на прехода. Как можем да сложим край на прехода с кандидати за евродепутати, като Стефан Тафров, Румен Гечев и Александър Йорданов? Още 30 години ще гледаме същите политици на прехода. Това важи и за България, и за Европа. Това с прехода и с липсата му на край усещане, че няма. Личностите са много важни. Не може да имаме същите политици, които от 92 година са били активни и да говорим за бъдещето на Европа. Нужно е ново съвременно поколение от политици, които да имат нови принципи, които да имат нови идеи и нови визия. Обаче има и друг аргумент. В цяла Европа и в целия свят именно такива визионери печелят сърцата на хората. Има и друг аргумент. Ако нямаш политически опит и не познаваш това, от което хората наистина се нуждаят, а ще стигаш до тези изводи в годините или няма да стигнеш, как точно ще устояваш и ще бъдеш адекватен на това, което се случва в България, представлявайки го в Европа? Нима Себастиан Курц няма политически опит? Нема Александър Окасио Кортес няма политически опит. Може ли да се каже, че Емануел Макрон няма политически опит, защото е бил така много по-млад от всички останали президенти? Светът се променя. Ние имаме нови политици, нови принципи. И трябва и България да бъде съвременна. Защото проблемите, които имаме пред нас днес, това не са проблемите на 20-я век. Например, кое не е проблема, се експонира и третира като такъв, докато се пренебрегва. Идеологичният дебат на 20 век е ляво-дясно. А на 19 век либерали консерватори. Има ли го този разговор толкова? Хората, бих казал, че се политиканства с него. Говори се, вие сте леви, вие сте десни, вие сте комунисти и така нататък, без да има особена идеология за това. Дайте пример за трите, питаме и другите кандидати в битката за гласа на зрителите. Три примера, три пункта, три грешки на сегашния Европарламент, които вие бихте поправили. Обаче, може ли само за да не изпуснем тази линия, преди да отговорите на тези три политически грешки, да ни кажете в идеологическия дебат ляво-дясно вие къде се намирате? Ние сме абсолютни центристи. Това, което Тони Блеер беше казал преди 3 години, има трети път. Един революционен центризъм и прагматизъм. Именно защото 21 век ние искаме технократски решения на проблемите, ние гледаме на управлението на една държава, пък и дори на Европейски съюз, малко като управлението на един бизнес. За нас е важно хората да живеят по-добре и да са по-богати. В бизнеса си има акционери и тези, които имат повече акции, надделяват в мненията. В Европа така ли трябва да бъде? Препратка към въпроса на Виктор за трите грешки, които искате да изправите, ако можете. В политиката също има акционери. Това са гражданите. Разликата е, че те са равнопоставени. Така че ние трябва да имаме такава политика, която да задоволява нашите акционери, гражданите, които ни избират. Ние работим за тях, както и в един бизнес. В Германия има повече граждани, затова ви питам. В България има по-малко. И във Франция има повече. Конструкцията на Съединените американски щати е прекрасен пример. Там имате две камери в Конгрес. Защо не вървим по този път? Там една камера, която оценява различното население на различните щати, а друга, която им дава все пак и равнопоставеност в Сената. Да се върнем обаче и на въпросите, кои са трите грешки. На практика, аз искам да подчертая основната и тя е липсата на визионерство. Последните 5, даже бих казал 10 години, това не е само на Европейския парламент, а и на Европейската комисия и на Съвета на Европейския съюз. Основната грешка е, че те нямат представа, няма перспектива, няма смелост за това на къде отива европейския проект. За това силите, които по принцип биха били тези, които поддържат съюза, които са проевропейски настроени, които защитават интеграцията, сега са в повсеместно отстъпление пред хора като Саловини, като Люпен, като Орбан. Защото те не предлагат друг път. Защото ние не можем да видим... времето. Време е да започнем да предлагаме този път.
Време е да гледаме много по-далече напред. Време е да се преборим и това е основният приоритет за мен в следващите 5 години на Европейския парламент. Ние трябва да зададем визия за следващите 30-40 години. Ние трябва да дадем път на хората какво искаме да постигнем с този европейски проект, на къде отиваме. Как виждате България след 5 години? След 5 години се надявам да видя България и ще работя за това България да бъде в еврозоната, България да бъде в Шенген и България да бъде в сърцето на Европа. Но имайте предвид, че ние няма как една прекрасна сутрин да си отворим очите, да се събудим и да бъдем в сърцето на Европа. Понеже направихте паралел, това е последният ми въпрос между бизнеса и политиката. Съгласни ли сте, че политиката е един бизнес, който може да влезеш с нула начален капитал и в рамките на един мандат да станеш милионер? Хубав бизнес ли е политиката? Не искам да гледам по този циничен начин на политиката. Ние започваме с мисълта и затова аз съм много горд с тези 17 души и с другите, бих казал, които най-вече другите 16, които сме създали листа на път на младите, защото ние не вярваме, че политиката е мръсна дума. Ние не искаме политиката да бъде мръсна дума. Говоряки само за такива милиони и виждайки какво се случва, ние искаме да променим този модел. Но в същото време смятам, че политиката е възможност, която ти можеш да навлезеш без стартов капитал, без опит и да постигнеш повече от хора, които са трупали капитал и капитал и такъв и такъв в политиката и да се справиш по-добре от тях. И на това залагаме ние. Благодарим, Румен Чолаков, водач на листата Път за младите.